И какво става, хора, аз съм Твити и днес играем Minecraft Minigames с Леонал и The Slang Squirtle. Димек, Бобито и приятелчето му, забравих му името. Пламен. Пламен. Орешарски. И нека да играем. Джампа ми! 3, 2, 1, уи! То скочи пък. Така, Кой сквърт. На лавата ли сте, бе? Не, аз съм на замъка. Аз изведнъж умрях. Да, Боби, това ти се е ставало неведнъж. Аз пък съм на замъка и съм на трапчеса, за да ще се самоубия. Аз пък съм на лава двореца. И аз почвам. Всъщност не, аз съм самоубивам, нищо, че съм на Аз трябва да трапчеса. чупя шибаната Взема дърво. яките работи, бегай. О, як. 4 върс. Взех яките работи. Аз умирам с кога гашам рети. Аз ви се самятам. Ама гънубове, запомни си, изиграйте честно играта. Не да се фърлиш като Не бе, багабонти, найде. нещо ми се бъдна и умрях. Много гадно. Това да, Коста, Боби, ти на кое беше? Не знам. Тъй не видях всичко, около мене беше черно. Кой? Хайде, мри, Боби. Ще се биш, бе, с кого ще се биш? Де, бе? С кого, бе, с мен ли? Боби, хайде. Чакай. Чакай. Оцели, спечели зайче. Ей, хора, аз Боби, нямам браво, ти ендър спечели перли. зайчето. Искаш ли да ти го дам? Да. Бъде за назаде, ще си го получиш. Бам! Бегай! Може ли зайчето ми да е ендер перла? Не, ето ще ти зайчето. Бегай! Бегай! Нет! Оф, кой да страхувам от тебе? Ти не можеш да... О, какво стана, бат Герги? За душа. Някакъв скин има някакъв тъпчо. Някакъв деца кръсти Хиробрайн, пак даже не Хиробрайн. Добре. Хиробрайн Сега аз на тебе. възнамерявам да си направя пътче, през което да не могат ме убият. Видя ли го е, Боби? Аз знаеш ли какъв як скин съм виждал? Какъв? Един като тем на всички ютубъри. Уха, изкепих са. И е скин. Да, скин, много як. И как изглежда? Ами някакво с главата... Малко всички ютубъри. Не, значи едната част от главата му беше на термито, другата част беше на Skydust Minecraft. Бе, казвам, че супер яка беше. Някакъв имаше на Bungie Can Canadian, всякакви. Дантиди... Стига рекламира! Боби, за колко го продаеш? Като праща с реклами. За 100 лева. Друж! Да почнем Skywars, ще те размажа, ако сми на едно. Бегай! Първо те ще убия, да знаеш. Бегай! Ти ще си първата жертва на моя Diamond Sword. Но де знаеш, пак ще имаш Diamond Sword. Може пак да имаш най-тъпите работи на света. Ти ще си първата ми жертва. Боби, и ти ще си Вече първата някой жертва, е гледай. отишъл. Умре! Бобито хепи емотинг. Хепи емошън. О, е. Хейтвам те, да знаеш. И пак няма ендер перл, аз се тролнах тука. Аз някаква пра тука. Окей. Ти още ли си жив, бе? Да. Ти си много добър. Не, аз просто си правя на бълък тука. Аз победих! Знаете ли какво става, хора? Какво? Някакъв се телепортира, шипва се в края на пайжината и се изплосква долу и аз печеля автоматично. Да, аре. Добре, 1-0 за сега за мен. Хайде. 3, 2, 1, джамп! Така, Бобито... Бобито на замъка ли се? Да. Аз пък съм на трап чест. Боби, ти си до мен. Джампя. И аз джампя. Вижте какъв хубав скин имам. Само аз Ти си си го на един виждам трап само. чест с синьо и червено. Познах ли? Жълто, синьо и бял. Бързо убирай. О, имам ендер перлички. Yes. Колко са? За малко да умра. Колко са, бе? Ники, колко са? 2. Аз имам 3 ендер перли. Ники, ще дойдеш ли при мен да ми дадеш едната? Чакай, ама
Ама аз вече имам две, бе, Боби. Еми добре, направи мост и ми дай едната. Добре, Боби, кажи ми как ще стане тая Аз имам шест. да работа. Боби, аз имам 6. I'm trouble. Oh! Oh, you stupid kid. Oh! Ти къде си? Аз Ами отивам на път при съм да яките убия често. някакво дете. Уи! Ти в средата. А, не си. Добре, значи, ето ще... Там са двама. Не мога да ги оцеля. А, някакъв макини. Убих някакъв. Си гледаш работата е. Не, Лулдан Сворд. Мога да убия оня. Килнах един тука тъпчо. Аре бе, гадост. За малко го килна. Ники, ще киля тебе. О, някакъв ме натроби. Ма той с ръчичка и аз го убих. И ще му изям Golden Apple, да? Ясно един му взе Golden Apple. Я виж името на това. Някакъв долна фък долна. Бах якото име. Някакъв Бързо! Газ! Добре, бе, къде Аз се тук седя намирате някакъв всички? седи Аз някакъв май съм фармер. избил почти всички. Не, там някакъв се скри. Останахме не знам колко Добре, аз ще човека. си преработя малко дърво, за да отида да го фана тоя. Че аз го спарих, като го шимнах с 2-3 стрели. Мале, то ще ме изкефи и сега да ме бие. Не, няма да ме изкефи, ще ме бъде гадно. Не. Няма да убиш. Не. Yeah, Bobby to happy emoting. Бой, то сдружение скин. Убива. Факинг. Ха! Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Bobby dead. Ха! Боби не се е досвен, аз пък съм на едно сърце. Мен някакъв. О! Добре, Добре, той да не се само... Добре, Бачи очевидно почна да той се убия с едни самоубил. пръчки. А не, чакай, не с пръчки, с стрели. И просто то с майскили. Прото се е самоубил. Кой е про? Ами не знам, аз тук ще трябва да се бия сол срещу сол vs сол. Димек 1 vs 1. Ако един без скин, дет има... Да. Един... Има ли айран гащи? Еп. Не, има айран бутуши. О, значи не, той ме е убил. Еми аз го шивам с стрели докато Викаш, не умре. ако и той отмъсти за мен. Да, искам мъст. Няма да ти я дам. То се скри за честа. Помня ли ти къде си? Аз съм на едно Убийко съсед. с лък. Този Убийко с наистина лък, е хора. Енгри. Той е бах ти Енгрито. Дедна с лък. Аз умрях. Добре, аз нещо си прицаках тук като... Гледай това колко е Енгри. Ей, маме, Видях та. виж това колко е Енгри. Добре, мен Бах нещо ти ме тъпия. хвана леко Скин. бъзето. Бах ти Енгрито. Гледам. Добре, аз Гора, ще дай си ти го пазя. хвана как се телепортира. Оле, аз срещу този Assault Gaming. Бири. Боби, стой там. Не! Ти ще си първата жертва. Ти ще си ми първата жертва, човек. Добре, да е спирана са. Добре, той е... едно място ще те изкриля първо тебе. Обещавам, че ще Хора, спирам. той е още Отсега. мърда. Не и баш афака. Защото слага там някакви простотийки. Да става пак да спечелиш. Кам. Да, то ти ще си голямо проначи. Аз съм печелил на ония мап Хел. Аз общо съм печелил 3 пъти. 2 пъти в един ден. И още един път. Да. То спадна от острова, аз бия. Уу! Лъта! Гледай! Добре, Просто 2 на Българ ще 0 изляза да за играем мен. в Skywars. Нали? Гледай. Вие почнахте ли, бе? Не, а ти? Не. Добре, аз се фърлям. Уи! Да видим, ви на Уби ме, уби, лавата в скочи. средата ли сте, бе? Какво? На лавата ли сте? Да. Боби, до тебе съм. Яко. Добре, 2-0-0 за мен. Аз съм Сега на вие едно слава с нямате пайжи. нищо. Какво? Аз съм на едно слава с пайжи. Добре, това ще Не, бъде тебе, последната бе. игра. Да видим кой ще я победи. В всеки случай аз бия, защото 2-0 съм. Да, наистина, всеки случай. О, ендер перличка? Yes. Искаме и аз. О, 3 ендер перлички. Стига, бе! Как го правиш? Ще му То с съм... чест винаги ми е късметлийски. Я да видим, аз имам ли трети чести? Yes, имам. О, не са лоши чак толкова. Бе. Аз възнамерявам и този да го убия сега. О, Боби, това си ти! Сори.
Да, аз викам, намерявам да го убия. Човек, как ме стресна, бе? Бах ти нещото. Добре, аз отивам в средата да грабя. Аз ще направя Diamond Sword, човек. О, не! Golden Apple! Умирам. Топ! Enchanting Table. И не знам кой ще бие от тях двамата, може и те да ни победят. Но благодаря, че гледахте, аз бях TweetyBG и очаквайте нов епизод на Minecraft Mini Games. И до скоро!